Сега да продължим с нещата от към моята гледна точка. Тая система от информация, тя е критично важна. Въобще този кръг е критично важен. Състоянието на мостовете. Сега, какво да кажем за състоянието на мостовете? Оценка идеална на състоянието на мостовете няма и няма да има. Но ние като инженери работим с системи, сега, статически неопределими бих казал, но не е там въпроса. Статически неопределимата система има повече от абсолютно необходимите връзки, но не е това най-важното. Най-важното е, че тази система позволява товарите да се преразпределят. Защото ако не позволява да се преразпределят, няма никаква полза от това, че е статически неопределима. Та преразпределението, това е основното. И от тази гледна точка, нашата система от информация за състоянието на мостовете не може да бъде една, трябва да съдържа няколко различни видове оценки. И това, примерно, сега тук наблягам на опита на щата Ню Йорк, защото е по-добър от останалите щати. Забележете, аз не съм тук пристрастена, напротив, защото град Ню Йорк и щата Ню Йорк са малко на нож. Тъй като столицата е Олбани, Ню Йорк ние гледаме на Олбани с известно пренебрежение, обаче те са, които диалогират с Вашингтон, а не ние. Обаче аз хваля тяхната система, защото много мъдри неща направи. Ето сега как те оценяваха мостовете. Първо, състоянието от инспекциите. Инспекциите се правят от инженери с лиценз и с опит. И тим и така нататък. Но състоянието конструктивното. Това се прави на обекта. След това носимоспособност. Това се изчислява в бюрото. След това това е една измишлетина на щата Ню Йорк, която смятаме спасила много ситуации, потенциални рискове. Инспектиращия инженер, нещо, което не му харесва и което той се страхува да остави, той веднага вика собственика моментално. На времето, в старите времена, ходехме с полароидни камери, за да има снимка, която веднага да изпратим по куриер. Тези кризи, които ви показват да се изстрелват от 100 до 3000 между 82 и 93 година, това бяха потенциални рискове. Сега има и една много хитра уязвимост, за която ще кажа няколко думи. Диагнозирането стана възможно с новите апаратури, които са много сложни и още не сме им хванали края. И накрая функционалност. Функционалност, какво е състоянието на пътното платно, дали завоите са с достатъчно голям радиус, такива. Един вид конструкцията остаряла ли е морално. Това е моралното остаряване. И сега от обекти ни отиваме към мрежа и за мрежата на всеки мост се изчислява по някакви фактори, които са като готварска рецепта, един коефициент на достатъчност. Ню Йорк си имаше свой, федералното правителство и те си имаха свой. Ню Йорк класираше мостовете структурно от 7 до 1, федералното правителство от 9 до 0. 10 класации за структурното състояние определено са много. И 7 са много. Само, че при 7 само нечетните са значими. Другите са нюанси. Така че 7, 5, 3 и 1 са 4 и 4 са достатъчно, според мен. И ето е нашата база сега, с всичките тези, ето ги всичките тези оценки, които се попълват, забележете, някои се попълват от обекта, други се попълват от офиса. И в крайна сметка има го истинския мост, реалния, има модела. Различни хора се занимават с едното и с другото. Този е практик, той е аналитик, той анализа е практика, ама друг характер. И те комуникират чрез базата. Малко са хората,
Има ги. Но са малко хората, които работят и тук, и тук. Така че получава се една прекъснатост. Всички прекъснатости са уязвими. Това са уязвимостите. По принцип оценките се различават в два основни вида. Едната е качествена, в смисъл, ние отиваме и окачествяваме. Ако ми е дадено от 7 до 1 и аз кажа, тая конструкция е 3, това означава не функционира както е проектирано. Обаче това не означава, че е загубила носимоспособност. Ако някой изчисли, че е загубила носимоспособност, той ще даде инструктивна оценка. Тя ще бъде, намаляват се веднага товарите на тази конструкция. Така че има две различни възможности за оценка. Но тази прекъснатост аз не мога да я променя, защото тя е продиктувана от практиката, обаче просто мога да я разгледам по нов начин. Нека да я разгледам отгоре в план. Нека това е моята сега база и нека това да бъде времето, в хода на времето, конструкцията първо е проект. После има търг и става строеж. Преминава от едно нещо в друго и това е една прекъснатост. Един преход. След това се предава по доста съмнителен начин, трябва да ви кажа. От строеж към собственост предаването е доста съмнително. Предприемачите струват, който не им е симпатичен, да не научи кога ще стане предаването. И става наше съоръжение. Тогава вече ние трябва да се занимаваме с нейната поддръжка и тя става наше задължение. И започваме да отлагаме, така че от поддръжка отиваме на ремонт и ето, че цикъла на живот на конструкцията намалява. И стигна по едно време до 30 години. Което, като си има предвид, дори Ашто препоръчва 75, все пак препоръчва, а ние имаме мостове и по-стари, но разбира се ремонтирани. Да намаляването на цикъла на живота не е нещо, което собственика гледа с радост. Защо става? Аз ви казвам, тези прехвърляния от един стадий в друг и от едни хора на други са винаги несигурни, винаги нестабилни и на всичкото отгоре всеки стадий разчита или на предходния, или на следващия. Това са двата синдрома, винаги има повече от един, който предизвиква те предизвикват това скъсяване на цикъла на живота. Но ако собственика не го харесва, то строителя може би го харесва. Нали, така се съкрати живота на автомобилите, така се съкращава и живота на конструкциите, които носят автомобилите. Сега за уязвимости. Какви уязвимости отчете щата Ню Йорк? Той отчете уязвимости от водната е доминантна. Но удари, претоварване, сеизмично и детайли стоманени бетонни и прибавихме саботаж след 11 септември. Какво е ценното на този поглед върху мостовете? Ами това, че няма нужда да знаем нищо за техното състояние в момента. Въпросът е как са проектирани, а това е в инвентар. Ако един мост е във вода, то е уязвим на вода. Обаче большинството наши мостове не са във вода. Значи, по този въпрос ще се занимаваме само с определен малък брой мостове. И така за всички останали. И това е един полезен начин да разграфим нещата, да групираме и после тези наръчници ни казват какво да правим оттам нататък. Например, какви детайли да избягваме, ако знаем, че ги имаме, да ги планираме техното подменяне и така нататък. Давам на студентите този пример. Това е една матрица, 13 на 13, 13 ключови елемента на моста, които според Ню Йорк Стейт определят неговото състояние, ако трябва да го редуцираме до само една цифра между 7 и 1. Число между 7 и 1. И в двете посоки са същите. И аз казвам, нека вървим само по редовете и да означим каква е значимостта, каква е важността на всеки елемент за всеки друг. За себе си е едно. Така че по главния диагонал ще имаме единици. Но преценете каква значимост имат примерно лагерите
за основния конструктивен елемент. Каква за второстепенния и така нататък. Но работим само по диагоналите и накрая ще получим важността на тези елементи. Колко са те важни в моста. Обаче междувременно, тъй като вече сме попълнили всичко, мислейки само в тази посока за важност, нека сега да сумираме колоните, какво ще получим? Други суми, разбира се, тоталната ще е същата, но по-отделно ще са други, но те вече няма да показват важността. Те ще показват именно каква е уязвимостта на всеки елемент от другите. И това ни позволява да мислим за моста като за мрежа от елементи, а така не се проектира за сега. Но поне ако сме собственици, можем така да проверяваме кои са ни най-уязвимите елементи. Това са различните формули, по които федералното правителство, споменах, и щата Ню-Йорк изчисляваха по една оценка за всеки мост. И тези карти, които ви показах, какво е състоянието на мостовете тук, там и другаде, те отчитаха тези числа. Това беше в процент, а това беше от 7 до 1. И край на цялата тази система в 2015 година. По решение на АЩО, което федералната администрация, това е Federal Highway Administration, те го одобриха. И сега има само 4 състояния. И тези състояния са вече само количествени. Така че за никой мост ние не можем да кажем, той се класира еди къде си по нашата скала. Можем да кажем, че 30% от бетонната плоча е в състояние еди какво си, даже не 30%, трябва да го кажем в количество, еди колко си квадратни фута. Това, че нещата станаха количествени, е много ценно. Но това, че загубихме качествената оценка, е фатална грешка. Значи всички класации от тук нататък, които аз ще ви покажа, са по старата система, защото новата не ми позволява това. И това не знам как ще го коригират. Назначиха няколко фирми да направят корелация между старата и новата система. Оказва се, че уникална корелация не може да се направи, защото човек като загуби способността да окачествява нещата, той е загубил способността да разсъждава. Когато аз имам едно пътно платно 30 на 60 метра и в него имам една дупка от 1 квадратен метър, това цялото пътно платно аз го окачествявам като несъстоятелно. А новата система казва, 5% от този мост са в състояние 1, в състояние 4, а останалите 95 са в състояние 1. Идете разсъждавайте сега, какво ще го правите? Така че груба грешка тук се направи. Изобщо аз срещал съм и публикации. Общо взето количеството на качествени публикации е огромно. Но човек трябва да внимава. Например, една публикация именно за строеж или оценка на мостове започваше с това: ще изхвърлим изкуството и ще вкараме науката. Вие вкарайте науката, но защо изхвърляте изкуството? Това не е ясно. Ето сега, казвам ви, миналата година в Барселона имаше международна конференция, всички американци докладваха някакви моделирания по старата система, която вече от 6 години, миналата година, сега стават 7, вече не е валидна. Но те не могат да използват новата и затова говориха всички за старата. И аз говоря за старата. Но ето сега, ако това е това е функционалната класация, по функционалност, а това е конструктивното състояние, това са мостовете на Ню-Йорк. Сега, тая картина, трябва да ви кажа, е всъщност доста ласкава за това, което ние правим. Защо? Оказва се, че нашите мостове не падат под 3 от 7 до 1. Докато по конструктивно, функционално падат до 0. Какво означава това? Означава това, че ние затваряме мостовете, защото те не са функционални, а не защото падат. Това именно би трябвало да бъде начинът, по който се управлява. Тук просто показвам, че аз мога да обърна осите и вместо да имам конвексна крива, ще имам конкавна крива.
инженерите много дълго спореха дали кривата е конвексна или конкавна, без изобщо да пояснат коя ос какво означава. Може да бъде едната и другата. Сега, все пак, знаем, че мостовете деградират. Така е, с времето. Не знаем с каква скорост. Това ще ви го покажа. Но, какъв да бъде модел? Какъв да бъде модел? Сега, нека предположим, че по време, нека това да е времето, нека да предположим, че по време мостовете са разпределени равномерно. Моите 800 моста, във всяка възрастова група имам един и същи брой. Предполагаме. Но по състояние, нека да е някаква гаусова крива, концентрирана в средата. Тогава това ще ми даде един резултат от този сорт. S в тая форма. Сега нека да допуснем обратното. По ординатата да е равномерно, по абсцисата да е нормално. Пак е S, само че в другия сорт, в другата посока. Добре, а какво ако, както става в живота, и двете са по някакво нормално разпределение? Получава се права линия. И затова, когато аз моделирам тия деградации, избирам си права линия и хич не се смущавам от това, че е най-простия модел. И ето сега, че моделирах много, това беше издадено от Федералната администрация, това мое изследване и на един мой студент, 1993 година, но от тогава го цитират. И получихме всъщност 3 криви. Тази крива я получихме, когато взехме всички състояния като функция на всички възрастови групи. Оказва се, че нашите мостове никога не деградират изобщо до някакво ниско ниво. Ама защо? Защото всички мостове над 50 години са ремонтирани поне веднъж. Тогава много студенти работиха, изчистиха данните, годините на ремонтите никога не са регистрирани или рядко и така нататък и получихме тази крива. Защо не е крива, а права? Защото разпределението както на състоянията, така и на възрастите е нормално или близко до нормално. Освен Гаус, се използва Вайбил като крива, защото е удобно математически. Вайбил математик няма нищо физическо. Така, сега въпросът е, че, и аз ще развия това веднага, въпросът е, че тая права отговаря точно на 60 до 70 години живот за нашите мостове, което всъщност е прекрасно. Ние сме в препоръките. Добре, обаче това не отговаря на бюджета, който харчихме. И аз се запитах, първо, мене ме беше страх даже да публикувам този резултат, за да ни направят ревизия. Те не направиха ревизия. Но въпросът е, че погледнете сега всички тези точки, извинявайте, светлината така добре ли е? Всички тези точки са състояния от 7 до 1, от инспекции, спрямо възрастта. Сега, тази история също не е лоша, защото това 82 година, това вече е 2011. Ще забележите, че тези ниските мостове, ниско класираните, започват да изчезват и вече от 2011 не слизаме под 3, което бяхме обещали, постигнахме го с 10 години закъснение все пак. Но ще забележите също и това, че ако аз взема средно аритметично, програмата ще го вземе, ще получа едни прави линии, които няма да си сменят наклона кой знае колко. И действително ще показват нещо от този вид. А всъщност ние харчим 2 пъти повече, отколкото една такава деградация би могла да оправдае. И тогава ми дойде констатацията, че това е съвсем очевидно, защото ние не се занимаваме с средни мостове, ние се занимаваме с най-лошите. Тогава защо аз изобщо да гледам средната деградация,
Нали, има една поговорка, че човек висок 1,80 може спокойно да се удави в плувен басейн със средна дълбочина 1,50. Зависи в кой край ще се хвърли. Но да гледаме най-лошите. Ако гледаме най-лошите, получаваме това. Това получаваме. И именно това оправдава нашите разходи. А пък ако погледнем, ето това е сега хубава инвентаризация. Аз имам същите класации за елементите. Ако имам 800 моста, аз имам 5000 отвора. В тия 5000 отвора аз имам еди колко си стави, фуги, както ви. Или крила, или декове, или основен елемент, или лагери, или задни стени. А те са, които ми казват кога моста ще започне да се разпада. По моята таблица за важност и уязвимост. Ами, задните стени не докарват и до 10 години. Фугите започват от 4. Нали? И така нататък. И вече дек и основен елемент, те докарват до към 40 години в някакво състояние. Именно на базата на тези аз мога да прогнозирам. Но винаги най-лошите състояния са тези, които говорят. И ето, че след като тези класации изчезнаха, имаме едно затруднение как да прогнозираме. Това, че количествата ги получихме, е придобивка, не отричам. И това е новия правилник, който въобще няма да се спирам на него. И възникна вече и въпросът дали са надежни визуалните инспекции. Това дойде, защото трябваше да се лансират различните уреди за измерване, които все още, както казах, не сме ги използвали до пълния им потенциал. Но естествено визуалните инспекции и са малко съмнителни. Сега всички критични детайли трябва да се пипнат от инспектора с лиценза. Добре, пипнах ги, но главно се старах да не падна, така че ясно е, че има ограничения в тези визуални инспекции. Ставаме все по-технични. Този вид складиране на информация, което е чисто гробище, отпадна. И сме някъде между компютрите и чуповете в момента. Но отиваме навсякъде. Японците мечтаят инспектора да бъде във връзка с данните и да има диалог докато е на моста. Говори се за коригирана реалност, безжични сензори, мрежи и така нататък. Усложняват се нещата, обогатяват се. Всяко усложнение е добре дошло, стига да не ми се правят доводи, че инспектора не трябва да отиде на моста. Защото без инспектора на моста, с ръцете на моста и с лиценза, номера на лиценза на доклада, нищо не става. Но иначе измервания и сега и дроновете дават възможности, каквито не смеем. Това е дрон и той ми дава някаква термална картина, от която аз мога да съда за състоянието на плочата ми. Ценно. Сега в Ню Йорк конкретно, това ще го мина малко набързо, общо се събират към 800 моста. Сега, как организираме? Как организираме работата? От инспекциите вървим. И имаме, значи, класацията, конструктивната, и имаме потенциалните рискове. Класацията ще бъде от 7 до 1, но моста паднали под 5, започваме да планираме рехабилитация. Защо? Защото ще вземат поне 10 години, докато можем вече да обявим търг от момента, в който почнем да планираме рехабилитацията. Така че мостът ще е паднал по-надолу. Как поддържаме? Ако мостът е над 4 или 4,5, интензивно. Ако е под, минимално. Няма да си губим парите.
Какво правим с потенциалните рискове? Тези доклади, които от 100 отидаха на 3000. Ами преглеждаме ги всичките. Защото някои от тях може и да не изискват намеса. Това моят отдел го правеше и поемахме риск. Дават ни потенциален риск и ние казваме, няма да се занимаваме с него. Ще го наглеждаме, но няма да го ремонтираме. Спестихме много пари на града. Не се получи такъв риск потенциален, който да сме пренебрегнали, обаче правеха се и ремонти. Сега, какви са, значи на тази организация, какви са средствата за интервенция? Какво може да направим? Конструкция или реконструкция, рехабилитация или ремонт и поддръжка. Предимно нямаме нови мостове в Ню Йорк. Някой пешеходен тук и там. И голямо събитие. Значи, това е град, който в 1909 година отворил Куинсбъро и Манхатън в една и съща година. 6 години по-рано отворил Уилямсбърг. Сега с ремонтите и рехабилитация, тези два моста ние ги рехабилитираме в продължение на близо 20 години. По за 1 милиард. Но рехабилитация или ремонт като реконструкция и пълна рехабилитация и реконструкция изисква смяна на пътното платно. Ако друго не, това непременно. И вече поддръжка. И има това ще го видите във всички учебници по икономика по инженерна икономика, в този смисъл, че ефективността на реконструкцията расте, цената може да кажем, че това означава, че цената изпада, ако цената е реципрочна на ефективността. А на поддръжката се качва. Има, значи, един момент, когато казват те е оптимално ние да се намесим и да реконструираме, защото това е минимум. Това при мостовете не се случва. Това е прекалено идеално. Това се случва само при машини. Който се опитва да го продаде и за мостове, упростява нещата прекомерно. Тук сега аз мисля, че упростявам, но не прекомерно. Смисъл. Нека това да е класацията. Нека да е от 7 до 1. Нека това да бъде времето. И не знаем колко е. Всъщност знаем. Аз ви го показах, че беше 30 години, а не 60. Това показах, защото това са най-лошите мостове, те ме интересуват. Така че ако направя... тук идва въпроса как го определям по втория начин. Нали? Трябва винаги да бъде по два начина определено. Първият начин е като инспектирам мостовете. Вторият начин е отгоре, като си гледам данните. Има някакъв тангенс този ъгъл, по който се плъзга моята линия. Това е деградацията. Това е загуба на точки от 7 до 1 за година. Ето сега моето разсъждение. Моето разсъждение е следното. Цялата ми площ е площта на пътното платно е добра единица за измерване на вашата мрежа. Моята площ, между другото, е 1,5 милиона квадратни метра. Това, или 15 милиона квадратни фута. И ето сега имам една площ, която е в... това ще свърши. Значи, и минус която е в реконструкция. Затворена. Значи тази е в експлоатация. Тя деградира. С някаква фракция от точка на година. От друга страна, всяка година аз получавам реконструкция, подобрена с някакво делта в класацията. Това реконструкция обаче взима някакво време. Колко време? Примерно да кажем някакви години. Тогава да мога да сложа тук да разделя на това или тук да го сложа. Ще го сложа тук. 1N.
Значи аз всъщност имам не реконструкция, ами 4 пъти, примерно, ако не 4, защото всяка година аз вкарвам и всяка година изкарвам от реконструкция такова едно количество. И имам някакво, това е на реконструкция, и имам някакво подобрение от ремонт, умножено по площта за ремонт, което правя без да затваря. За него не затваря. Ами сега, аз знам какви пари харча. Следователно аз знам тези колко са. От парите мога да ги извлека, от договорите. Мога да допусна колко точки се подобряват тук и колко се подобряват тук. И ако знам всичко това, аз мога да видя колко ми е деградацията. Защото това е единственото неизвестно в това уравнение. И аз получавам, че тъй като харчим в този период от време, сме харчили по 600 милиона на година за реконструкция, това отговаря на една деградация от 0,2 или от 7 до 1 аз получавам 7,1,30. Така че получих го от инспекциите, сега го получавам и от счетоводителите. Значи е верно. Сега, какво липсва в това уравнение? Казахме реконструкция, рехабилитация, ремонт и поддръжка. Къде е поддръжката в това управление? Няма. Ами именно за това хората не поддържат. Защото без да са писали това уравнение някъде, умствено те са го почувствали. И знаят, че като похарчат пари тук, ще получат нещо такова, концентрирано. И ще дадат работа, и ще има контракти, всеки ще е доволен. Като направят това, не е толкова любима дейност, но и тя дава резултати. И тя може, нали, да се приватизира, дали да се приватизира или да се направи от собственика въобще, но всичко това е измеримо и видимо. Поддръжката изобщо я няма. Сега, аз казвам, че всъщност поддръжката я има. Поддръжката определя този тангенс. Ама го определя по латентен начин. Връзка между поддръжката и деградацията не може да се направи директно. Много е трудно да се направи директно. Да не говорим, че много лесно. Тук все пак се държи някаква отговорност на извършителите. При поддръжката много трудно се държи такава отговорност. И именно затова тя не е популярна. В един момент това стана ясно и на федералната администрация. И те, след като в началото първия екран беше един куп публикации по поддръжка. Ами думата поддръжка отпадна. Разбра се, че никой няма да поддържа, никой няма да се научи и аз стига толкова. Ще говорим сега за презервация вместо за поддръжка. Каква е разликата? Презервацията включва същите дейности, но плюс някои други. По-концентрирани. Така че вместо да говорим за някакво плавно спускане надолу, ще имаме интервенции. Може и ежегодно. И те по-лесно някакси се управляват. Така че това е последното развитие на тази тема. Не търсете вече поддръжка, макар че ще я намерите. Има я, но това е част от презервацията. Това е уравнението, което тук що ви написах. Така че с него няма да се занимаваме сега. Сега относно поддръжката е един интересен факт. Когато първо бюрото за мостове се основа, когато и аз постъпих 88-9 година. И то стана поради една катастрофа, така сериозна, затвори се Уилямсбърг, моста,
И тогава администратори много изкусни използваха това. Аз тогава даже не подозирах какъв гений те са проявили, защото да се предназначат фондове от разни организации към други организации е почти невъзможно в един град с огромна инерция като Ню Йорк. Но те създадоха бюрото за мостове, те ме назначиха веднага, те ми дадоха карт бланш да правя едно и друго. И те възложиха на Колумбийския университет и с съседни други университети консорциум да направят наръчник за поддръжката на мостовете на град Ню Йорк. И това го дадоха на мой професор Бяник, много светъл ум, който подпипна всичко ставаше точно. И ето, че той направи инвентар на всичко. Той имаше площ в квадратни футове на цялата стомана на 800 моста. Където имаше гола стомана, той знаеше колко фута е. И оттам колко боя трябва и така нататък. И създаде 15 задачи на поддръжката. За почистване, измитане, почистване на водостоците, на устоите, ако има решетки, ако има фуги и така. На всичко сложи количество, препоръча честотата на функцията и цената, колкото е била в момента. Това възлезе на 60 милиона тогава на година. Тогава, кога? 89-та година. И той каза, ние говорим с него, в този момент аз съм вече и като преподавател в Колумбия, така че разисквахме. При 60 милиона той каза от 30 години среден живот ще отидете на над 80, Китай 60 милиона. 10 години по-късно аз възложих пак на Колумбия да преработи проекта, защото парите се смениха и станаха 90 милиона. Обаче от тук, и това е първият случай, когато аз не го послушах, аз му казах, той беше вече пенсионер, му казах, няма да ни дадат никога. Колкото поискаме, ще ни дадат половината. Просто знам, че така се практикува. Той каза, не отстъпвай. Това сме казали, това е. Обаче гледах аз и се изкушавах да усложня нещата. Най-много от всичко ме обезпокои този сигнал. Виждате, с червено имам боя и такава боя, частично боядисване само на места с подпен. И сега, говорим ние за 90 милиона за поддръжка, 15 задачи, обаче ние говорим за 2/3 от тези 90 милиона за боядисване. А останалите са много по-малко. Сега, когато вие моделирате нещо по важност и 15 параметъра, ако имате от тях два, които вземат 2/3 от цялата енергия на модела, това не е добър модел. Не можете вие да използвате методи като Нютон-Рафсон, нали, да дадете малка делта на един, да видите на къде отиват нещата. Тук се вижда къде да отиде делтата. Делтата отива към това да не боядисваме. Направих модели, на всяка от тези функции дадох важност. Каква? Субективна. Получи се нещо, 13 елемента в тази посока, 15 задачи насам, всяка задача с някаква важност. И се получиха, естествено, аз не мога да направя алгоритъм, който да ми реши уравнение с толкова известни, обаче мога да давам стойности. Това са все стойности, ако това е 100% поддръжка, той излиза 90 милиона с 60 долара на квадратен метър. Това е 100%. Оттам аз тръгвам да намалявам. И се оказва, че аз действително мога да намаля на половина до 30 долара и все още да имам деградация, която ще се изстреля нагоре чак когато слезна под половината. Какво ми казва моя модел? Не боядисвай. Боядисвай един път на 100 години. Но измивай моста всеки ден. А сега какво е скъпо? Но става въпрос. По-евтините неща могат да бъдат и достатъчно ефикасни, ако ги правим достатъчно точно.
И това беше един интересен случай. Тук прескачам някои подробности, но да разгледаме тогава двата цикъла. Построяваме на някаква стойност, оставяме моста да деградира до 30 години, затваряме го, когато потребителите търпят разходи, затваряме го, строим го наново и пак 30 години. И не трябва да забравяме, че този мост ние не можем да го изоставим, винаги трябва пак да го устроим. В икономиката казват, накрая на една инвестиция можем да инвестираме друга. Не при мостовете, там не можем. Сменим ли географията, моста е там, завинаги. Така че сега проектира, примерно, Чанаккале е проектиран за 100 години. Аз предлагам вече да почна да мисля какво ще правят след 100 години, защото ще дойде. Както и да е, това е една стратегия. Нека вземем друга стратегия. Построяваме моста, може би за малко повече пари, след 30 години правим един основен ремонт, без да затваряме за движението и вече към 60-те години мислим да го строим наново. Това са две стратегии с различни разходи. Естествено, за да имаме ние тук тая деградация, която е 2 пъти по-бавна от тая, ние ще трябва да поддържаме с някакви пари. И това е единственото неизвестно в нашето уравнение. Правиме двете деградации да са равни, двете стратегии да са равни и решаваме колко е хикс, който можем да похарчим, за да бъде тази стратегия по-ефективна от тази. Сега оказва се, че за да решим това уравнение, ние трябва да използваме един от два алтернативни метода. Единият метод е за усреднените годишни разходи. В смисъл, събираме всички разходи и разделяме на годините и толкова. Най-елементарно. Но другия е на метода на отчисленията към сегашна еквивалентна стойност. Тези два метода дават различни резултати. Единият метод симпатизира на тази стратегия, а другия, отчисленията, симпатизира на тази. Защо става това? Това става, защото по метода на отчисленията се постига един хоризонт във времето, след който нищо няма никакво значение. Когато ние отчисляваме, малко по малко сумата от всички разходи е сходима. Понеже е сходима, аз мога веднага да ви кажа, че при отчисление от 3% с 5% грешка, аз имам поглед в бъдещето 100 години. Но при отчисление от 6%, аз имам поглед в бъдещето с 5% грешка 51 година, а с 2% грешка 67 години. Ами, това съвпада с живота, който аз ще препоръчва да бъде 70 години. Значи, и те със сигурност не са правили това изчисление, но пак са дошли до същия извод. Така че всички икономисти се кълнат в метода на отчисленията. Инженерите не. Аз написах статия по този въпрос някъде през 90-те години и същата година в Англия друг човек, Лиминг се казваше, написа съвсем подобна статия и даже графиката, неговата графика отиваше в обратната посока, ама казваше едно и също нещо, реципрочното. За инфраструктурата, вече съществуващата, метода на отчисленията подвежда. Той ви казва, не се плашете за това, което става след 50 години, защото не е важно днес. А всъщност има този метод на перпетуити, на постоянност, който работи с усреднените годишни разходи и той е подходящия. Примерно, ако имате едни разходи, които ще се увеличават експоненциално и вие сложите един метод на отчислението от 6%, те ще ви изглеждат в наши дни като хоризонтални. А ако имате едни разходи, които всъщност са хоризонтални постоянно в годините и вие сложите метод на отчислението от 6%, те ще ви изглеждат като че ли падат. Това е заблудата на този метод. Тук
има и европейски методи различни за оценяване на риска. Това е един австрийски метод на доктор Венцел от Виена, където той слага количество на риска по няколко параграфа, по няколко показателя. Безопасност, здравина, обществен, екологичен, икономичен и функционален. И колкото по-в центъра слизаме, толкова по-опасен е мост. Колкото е по-малка площа, толкова по-голям е риск. Не знам дали сте запознати с тази инициатива TU1406 Cost Action, който е европейска някаква инициатива, била е до 19-та година и те пък работят с Пентагон вместо с Хексагон, но и техните параметри са надежност и безопасност, не знам сега надежност как е различно от здраве, но политика, екология, цени и функционалност. Няма да се спирам на тези, но в Щатите започнаха да говорят за показатели на поведението. И говорейки за показатели на поведението, възникнаха тези три термина. Robustness, resilience и sustainability. Това вече има. Сега robustness аз ще го преведа като здравина, може да бъде и якост. Това значи очевидно окачествява продукт. Да дам ли почивка сега? Смятах да откарам до 4, но виждам, че май имаме. Да, ще издържим. Добре. Да. Значи, покрай тази тенденция да окачествим ние поведението, както ви показах, че го правят Венцел и тази инициатива тук, в Щатите се появиха тези термини. Sustainability, robustness и resilience. Не знам как се превеждат на български, но robustness е здравина или якост, което очевидно се отнася за продукта. Какъв е продукта? Това е конструкцията. Resilience, доколкото разбирам, се превежда устойчивост, което може да бъде и стабилност, нали? Но това очевидно трябва да бъде не само продукт един, а това трябва да бъде цялата мрежа и това трябва да бъде процес. Защото това предполага, докато това тук е якост, това тук предполага преразпределение, когато конструкцията може да бъде увредена. И в края на краищата това sustainability е издържливост, обаче аз го правя в зелено, защото така маркирам парите. Защото тук се говори за издържливост в смисъла, че системата трябва да можем да я издържаме и финансово за дълго време и в създадената екология. Ако това е основният термин, защото той е най-общия, той има нужда от тези двата, за да бъде дефиниран. Леве, големия френски математик, той е казал, една нова категория може да дефинираме само ако въведем поне един нов термин. Наши sustainability изисква два термина. И сега, като си има предвид, че ние проектираме от много време, без да ползваме тези термини, когато те ми ги предлагат, аз се възпротивявам. Аз казвам, защо ни трябва да... Очевидно, нещата вървяха и без тях. Какво постигам? Ровейки се обаче в техните възможности, намерих нещо полезно. Сега, първо дефиниция не може да имаме, по-скоро описание. Значи тази устойчивата система, тази устойчива система така е определена. Тя има намалени вероятност за компрометиране, последици от компрометиране и по-добро след екстремно коригиране. И тук е важно да се спомене, че риск не е еднозначен. Риск е продукт от 1 и 2, а може и даже 1, 2 и 3. Но риск е продукт. В смисъл, вероятността да има унищожително земетресение в средата на една пустиня
може да е голяма, но ако там в един огромен диапазон няма абсолютно нищо, риска все пак ще е малък. Докато вероятността за едно земетресение в Ню Йорк е много малка, обаче при гъстотата на населението, каквото имаме там, па и в София, риска е огромен. И така, значи, риска е винаги продукт от различни неща. По английските текстове няма да разглеждам, но пак напомням, че мрежата се занимава е процес, докато конструкцията е продукт. Този процес го марят главно с пари, този главно с енергия. И значи, ако тръгнем от мрежата, от продукта, който трябва да има тези качества, да позволява преразпределение, да бъде дуктилна конструкцията, да има съпротивлението, да има якостта, значи ние получаваме тази здравина, после разширяваме нашия поглед към тази устойчивост и най-накрая стигаме за мрежата до издържливост. Сега, как предлагам да погледнем? Ами, нашите оси са енергия, време и пространство и пари. Това са трите оси. Сега, инженерите работим с времето. И ние с енергията във времето. Значи, инженерите работим ние в тази равнина. Време, енергия. И това предлагаме. Икономистите какво търсят? Те търсят издържливост. Те работят в тази равнина. И какво правят политиците? Те търсят устойчивост във времето, те работят в тази равнина. И затова ние сме изолирани един от друг и затова няма и да се разберем. Сега, ако завъртим тези оси, ако имаме тази устойчивост, която се измерва както във времето, така и в пари, тази издържливост, която се измерва както в пари, така и в енергия, и тази здравина, която се измерва на конструкцията, поведението в енергия по време, тогава може би ние можем да имаме общ език тук с политиците, тук с икономистите, икономистите тук с политиците, разговаряйки с ползвайки тези термини в диалог. Ако ние знаем какво съдържа всеки от тези термини, ще постигнем, може би, някакво съгласие. Истина вече не знае. Всеки използва тези термини по различен начин. И аз затова се мъча, пиша някакви статии, инженерите не искат да ги публикуват, но други пък източници ги публикуват. Защо инженерите не искат да ги публикуват? Защото те казват, ние не се занимаваме с този въпрос. Ако им напиша статия за това как сме сменили един лагер с друг, ще му го публикуват веднага. Но неудобството е, както е казал Декарт, че хората не се разбират, защото когато спорят, те мислят за различни неща. Това ме безпокои мен, че тези термини всички ги ползват, но никой не ги разбира една. Политиката, икономиката и инженерството ги определят различно и би било добре, ако се съгласят по някакъв начин. Това, което се получава в момента е, че нека това да бъде в пространството здравината. Нека това да бъде в времето устойчивостта. И добре, какво стана с тази издържливост? Тя е третата дименсия. Третата дименсия са парите. И така нашата конструкция деградира с времето, но идва екстремното събитие и тя се компрометира до някъде. Ако се компрометира до нула, имаме проблем. Оттам нататък трябва да строим наново и дори може да възникне въпрос, както в някои земетръсни зони, разрушава се град в Китай, загиват 20 000 души, Теншен май беше, некъде от 77 година, некъде на 6-та. Но китайците решават, няма да строим тук повече. И това го има. Но при някаква резидуална здравина почваме да възстановяваме и тогава именно възниква
този въпрос колко сме издържливи, колко може да понесе икономиката и за колко време можем да се възстановим. И тогава, има ли наръчник по този въпрос? Не. Обаче е възложен. FHWA, Федералната администрация, са възложили изготвянето на такъв. Разбира се, аз мога веднага да ви кажа, че ако се произведе такъв наръчник, той ще има да се усъвършенства още 10 години преди изобщо да има някаква приложимост. Но това, че е започнато, е положително. Значи, какво се получава? Имаме ние следните алтернативи. Сега за сега икономиката залита между риск и икономия. Когато се получи риск, който довежда до криза, хвърляме пари. След това, след като риска го потушим един вид, започваме да икономисваме, докато пак го предизвикаме. И така се получават тези големи цикли, където от една страна вектора е пари, който търсим да минимизираме, а от друга страна вектора всъщност е и енергия и пари. Тогава, по-добре би било, ако работим едновременно с устойчивост и здравина. И тези два термина ние ги третираме едновременно. Тогава може би ще имаме по-добър баланс. Още по-добре би било, ако имаме интелигентност и издържливост. И може би да смалим циклите, единия да бъде с много по-голяма честота, а другия с много по-голям период. Нали, този на издържливост, например. Това би било, може би, по-добре. И ето сега, с това ще завърша тази сесия. Намирате се вие, както съм се намирал аз на катала, и балансирам между икономия и риск. А може би между здравина и устойчивост. А може би между издържливост и интелигентност. Моят път за балансиране става все по-дълъг, забележете, което го прави по-тежък. А може би чисто и просто между практиката, която ми дава опит, и теорията, която получавам от образованието. И идват мислите на Декарт и Паскал. Какво казва Декарт? Човек си дава сметка, че когато работиш върху продуктите на други, трудно се постигат качествени неща. А какво казва Паскал? Всичко това е ненужно, несигурно и тягостно. Сърцето си има причини и размисли, които мисълта не познава. И така всички ние си имаме избор как да решим тази задача за управлението на мостовете. Мисля тук да спра за момента.